Здравейте, аз съм Любов. Това са празните ми опаковки за месец август 23 година. Празни опаковки на Faberlic и не е само. Мина точно един месец, откакто ви показвах отново едно такова видео. Ще кажете откъде толкова празни опаковки на Faberlic при все, че не работят. Имах големи запаси, намерих и друг вариант за поръчка и доставка на козметика и много се надявам, както аз, така и всички около мен, Faberlic отново да заработи за Европа и най-вече за България, тъй като в цял свят си работят безпроблемно. Само има проблем в Европа. Така че наистина стискаме палци отново да заработят и да можем да поръчваме пак и пак. Аз търся алтернативни варианти на препарати и козметика. До момента трудно ми се получават нещата, затова ако има някакви неща, които може да ми препоръчате, наистина ще остана доволна и ще бъда благодарна. И така, да започваме, да ви покажа, че за един месец много неща събрах и най-напред ви показвам препарата за стъкла. Предния път ви казах, че доста почивахме и нямах време за чистене у дома. И този месец си наваксах. Страхотен препарат за почистване на стъкла, не оставя следи. Купих си един друг препарат по препоръка на мои близки приятелки. Той е с силикон. Искам да ви кажа, че прозорците в целия ни апартамент са замазани и отново трябва да ги чистя. Наистина имам още един такъв препарат в запас, така че ще си ги изчистя с него и пак ще си поръчвам, когато мога. Страхотен препарат за премахване на петна. Ето този. Слагам му такъв пулверизатор. Течен, активен кислород, антибактериален е. С него може да перете на ниски градуси и той ми свърши. Пера с него и маратонки, обувки и всякакви други неща. Страхотен, препоръчвам с две ръце, дано скоро да можем да си взимаме от него. Един препарат за тоалетна също много добре отстранява котлен камък и наслагвания. Тоалетната буквално блести. Имам още един в запас, вече съм го отворила и го ползвам. И един препарат, който обожавам, той е за кухнята, го използвам с пробиотици, т.е. върху повърхностите, които почиствам, остават пробиотици, които продължават да действат. Използва се за леки замърсявания, не става за силни. С него почиствам плотовете си. Те наистина блестят. Много ми харесва. Имах още един, така че съм го отворила. По много мъничко се използва и после не иска кой знае какво изплакване, така че и него го препоръчвам наистина с две ръце. Един омекотител, който запазва цветовете на дрехите и наистина е такава. Омекотителите на Faberlic са много нежни към тъканите, имат лек аромат. Сега съм си купила друг омекотител, ще ви го покажа в следващото ми видео, в което ще видите с какво заменям вече Faberlic. Опитвам се някакви немски или пък италиански препарати да ползвам и така не ми се получава до момента особено много, но какво пък. Когато се нанесахме в това жилище, ми се наложи да си взема Доместос и тъй като аз Доместос не ползвам вече от години наред, взех от майка ми и то беше горе-долу е така до тук. Какво направих с него? Почистих кухнята, защото тя беше изключително замърсена от предишните хора, които живяха тук, така че Доместоса наистина свърши, не му понасям аромата. Аз доскоро нямах обоняние, което така доста дълго време заради вируса, който помним всички. Доместоса свърши, няма да купувам пак от него, освен ако не ми се наложи отново да почиствам нещо наистина толкова мръсно. Тогава в този период нямах препарати никакви на Faberlic под ръка. И за това ми се наложи да мина към Доместос и към Мелио. Мелио е хубав обезмаслител, много ми хареса как действа точно в този период, когато почиствах кухнята от така насложена мазнина, буквално беше гадно, но с този обезмаслител наистина работи, хареса ми и съм го изхарчила общо взето, използвал го и за почистване на пране на дрехи. Отново да се върнем към Faberlic, това е спрей за лесно гладене, страхотен е, използвам го когато трябва да гладя пердета или пък покривки. Ризи не толкова както отбелязвам тук, просто му слагам друга помпа пулверизаторна. Страхотен, имам още един в запас, който съм го отворила и така. Накъде да продължим? Просто подред. Таблетките за садомиална ползвам на V5, това е Lidl. До Faberlicовските таблетки така и не се добрах и не можах да взема. Тези са страхотни, на мен ми стигат за дълго време. Машината ми е голяма, за много комплекти, такава 60 на 60 см като садомиална. Тук са 40 таблетки, на мен ми стигат за дълго време, защото не всеки ден пускам садомиалната да работи.
един детски шампуан. Купих го на разпродажба, беше за някакви малки пари. Горе-долу един месец изкарахме с него. Никакви алергии, никакви проблеми. Страхотен, вече е изведен между другото от продажби. Имаме нова серия Умо, която е с нови аромати и нови опаковки. Страхотни са 3+, тук миришеше на зелена ябълка, страхотен аромат, на детето му се хареса. Използвахме го и като шампуан и като туш гел. Това е на Fresh Juice, един скраб. Такъв скраб ви показах в една моя разопаковка от мейкъп, си бях взимала. Този скраб наистина ми хареса и тук вижте пише скраб за тяло. Внимавайте, когато пазарувате от тази серия Fresh Juice, тук да пише скраб за тяло, тогава наистина вътре има захарен скраб, който хубаво полира кожата. Този ми хареса. Имах още един с личи и джинджифил, който не ми хареса, защото беше много лекичък и деликатен. Този е по-хард вариант и наистина добър. Наистина ми допадна. Един балсам за коса от серията Експерт, бялата серия. Този балсам за коса на мен не ми допадна, трудно го изразходих. Сменил го сега с някаква маска имам, но от тази серия общо взето не ми допадна. На Faberlic за мен най-добрите балсами за коса са тези на Ботаника, така че да, като имаме достъп, ще си взема от тях задължително. Един спрей за коса, който е с термозащита, УВ защита и с кератин. Не успях да усетя някакъв особен ефект от него, но пък косата я дърпам всеки ден с преста, така че мисля, че такъв продукт е нужен. Изпръскал го, може би за 2 месеца някъде или 3 максимум. Хареса ми, не утежнява косата и не я омазнява. Паста за зъби 200% в момента я ползваме. Имам няколко пасти за зъби, които са ми останали в запас, така че ги използваме с удоволствие. 5-6 пасти, ще видим докъде ще ми стигнат. На малкия взех такава паста глистер, тя е от Amway. Вътре е абсолютно гелообразна. Сега доколко ще се види, чудесно се вижда. Мирише на ягода, голям обем от 75 мл. Е хубава паста, с която той почиства зъбките си. Една мицеларна вода на Биомика. Преливам я в едно по-малко шише, което ми се побира в шкафчето в банята. Хубава мицеларна вода, с която си премахвам спиралата и грима. След това измивам кожата добре. Общо взето препоръчвам мицеларните води на Faberlic. До една съм ги използвала, може би без тази на вербена, и всичките до момента ми харесват. Един шампуан, взимам такъв шампуан за съпруга ми, който страда от косопат, както при много мъже, така и при него. На него този шампуан не му харесва, но пък в крайна сметка има резултат. Това се вижда веднага след първата опаковка, веднага се вижда, че косата се сгъстява. Така че това е нещо перфектно. Лампата ми изгасна, затова спрях за мъничко видеото. Но ето продължаваме. Един интимен душ гел от серията Story d'Amour. Миришеше на горска ягода. Хареса ми, никакви раздразнения, никакви проблеми. Удобна дозаторна помпа. Хубав, почиства добре и държи доста дълго време свежо мястото така. Още една паста White Freeze, избелваща, супер избелваща, вътре е с частички. Ето каква е разликата сега между двете пасти. Едната е плюс 200%, другата е плюс 200% White Freeze. Това означава, че едната е концентрирана, а другата е концентрирана с избелващ ефект. Това е разликата между двете пасти. И двете са страхотни, и двете са добри, която и да имате. Между другото, от тази паста съм продала много стотици бройки наистина. Така че много се харесва на всички. Един спрей, който за мен е находка от серията Petty Tales, артикула е 30802, отново е на Faberlic. Тази серия се води за животни, в смисъл тогава, когато имате домашни любимци. И тук това спрейче е за петна. Това спрейче за петна е по-силно от онова другото спрейче, което го познаваме, мъничкото за петна. Много добре изкарва петната от всякакви дрехи. Ние вкъщи нямаме домашни любимци, но пък петна бол. Така че ето този спрей много ми хареса. От тази серия искам да пробвам и другите неща. Мисля, че ще бъдат добре. Има препарат за килими и тапицери, има препарат и за такъв общ универсален препарат, така че мисля, че ще взема да преместя другия кош. Така, за един месец наистина много неща имам. Отворих си, между другото, серията с куркума. Имам едно видео, в което ви разказвам за цялата серия куркума. Може да го погледнете, аз ще го оставя отдолу в описанието, за да видите. И ето, аз съм си отворила всичките неща. Дневен нощен крем, серум и околочен. Сега тук ви показвам само кутийките.
а когато дойде време за пълноценен отзив, ще ви го дам. За сега моите първи впечатления са такива. Околочният крем е разкошен, много добре разглажда бръчиците под очите. Серума е невероятен, много ми харесва, кремообразна формула. Това е един от най-добрите серуми в Faberlic, поне аз от тези, които съм използвала, аз общо взето повечето съм ги ползвала. Кремовете нещо не са за мене, като чили. Може би сега е края на лятото и кожата ми е изключително суха вече от толкова много слънце и жега. Може би ще ги оставя малко по-занатам. Но пък знам ли, ползвам ги и сега. Иначе доста така мазни текстури, доста тежки текстури. Като нанесете направо бяла остава по лицето, горе-долу за 3-4 минути попива. Това е за нощния крем. Дневният крем е с защитен фактор 15 и за него трябва повече време да попие в кожата, може би 15-20 минути и тогава да слагате грим. Дневният повече ми харесва от нощния. И така, моя любим нощен крем всъщност се оказа ето този. Той е от серията Dream Therapy с мелатонин. Страхотен. На аромата му е просто невероятен. Лека, маслена текстура на сутринта. Кожата е просто невероятна. Много е хубава, много е мекичка, много е приятна. Така че съветвам с две ръце. Серията Куркума наистина малко ще изразходи, тогава ще ви кажа пълноценен отзив. Отворих си пачовете за очи от серията One Week Miracle. Това са може би най-добрите пачове. Имаме 3 вида пачове от такива околочни в Faberlic. Тези най-много ми харесват. Всъщност Океана още не съм ги пробвала, но тези наистина мисля, че са най-добрите. Веднага, щом свалите пача, се вижда, че има наистина ефект. Още една паста за зъби White Freeze избелваща. Хубави са, страхотни са. Всеки мой обзор ги виждате. Кремче за ръце, дневен крем, възстановяващ. Много е хубав, страхотен, съветвам. Не знам дали ще ги има още, но в крайна сметка кремовете са нещо ежедневно, което ползваме. От серията Dream Therapy нощната паста за зъби с мелатонин. Хубава, качествена, светло-синя на цвят. Сега дали нещо ще излезе от тук, нищо няма да излезе. Винаги се пука тук отдолу, но пък няма нищо. Отворих си кислородния балсам. Кислородният балсам е нещо основно в Faberlic като грижа. Използвам го или под маските, или като серум. Или ако някъде има раздразнение по кожата, също върши чудесна работа. Основен продукт, пълен с кислород. Това е кислородната нашата козметика на Faberlic. Вкарва всички активни вещества вътре в кожата, така че един такъв серум или кислороден балсам, отгоре крем и просто спи положението. Един серум Beauty Lab. В началото, като го отворих, той е абсолютно прозрачен. Иначе тук има пипетка. Стъклено е шишенцето. Или по-скоро, да знам. Или е пластмаса, или е стъкло. Не мога да разбера. Може би пластмаса наистина. Както и да е, наистина разглажда бръчиците, но на мен ми беше слабичък за лятото. Може би така, за сутрешно използване ще е наистина по-добре. Отворих си един фондютен Glam Glow, купих си 3 фондютена, като разбрах, че вече няма да мога да пускам поръчки, или поне така ни казаха, нали, направете по още една поръчка и край, и спираме. Така че купих си 3 фондютена, единия Glam Glow, вече съм го използвал, ще го видите в, може би, следващите ми празни опаковки. Ще ви го покажа хубав, качествен, добър, перфектен. Пасва идеално на тена на кожата ми. Ето сега е вечер, в момента е 7 часа вечерта. Лицето ми мисля, че изглежда добре, не съм слагала нищо повече. Една любима моя спирала, или това е моята спирала първа класа, страхотна, в кафяв оттенък. Така горе-долу, не знам дали се вижда, прави миглите да изглеждат наистина добре. Един дезодорант в мини формат. Купувам такива мини формати, харесват ми. Това е за мъжа ми, естествено, но свърши много бързо. Имах един серум Hydra Radiance на Optimus, който съм го отворила. Реших да го ползвам за шията. Нещо като аромат не ми допадна. Дали се е развалил, не разбрах. Ще видим в празни опаковки следващия път. Ще ви покажа. Паста за зъби от основната серия лечебни, така да ви я покажа, лечебни треви. Такива пасти за зъби мятам в несесера за път и ги ползвам, но това се оказа много хубава паста за зъби. Много добре почиства зъбния емайл и дълго време държи дъха свеж. Хареса ми. Бюджетни пасти за зъби там по 3-4 лева, така че нещо наистина добро. Маски започнах да си правя, както знаете, лист маски. Имам няколко такива на Faberlic, тази специално с хиалуронова киселина. Хареса ми, лицето е свежо. Още една Superfood, тази е с боровинка, и още една с матча. От Eye Lip бях си купила една кутия маски за лице, 7 бройки, още ги ползвам, имам още 2 маски. Общо взето такива маски е хубаво да си правиме.
Тези са корейски, тази е на Faberlic. Така че хубави са нещата, на мен лично ми харесват. Това са празните ми опаковки за месец август. Ще има още такива видеа, или поне така смятам, докато все още имам какво да ви покажа и какво да ви разкажа, защото наистина се надявам скоро да възобновим работа и дейност и трябва да имате повече информация за продуктите, защото в България до сега не знам някой дали прави такива видеа. Така че надявам се да съм ви била полезна в избора ви. Ако видеото ви е харесало, дайте един лайк и до нови срещи. Чао, чао!